Значи, не съм дете. Мама, помощ! Това не беше чак толкова надолу. Не толкова хоризонтално, не го не беше и надолу. Има огън! Пожар да е хора. Топна ми ръката, топна ми ръката. Не, не тя. Ме ня дръж надолу и няма да се топна. Не, горе, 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 духай, духай. Поблизи. Какво? Поблизи, я се запали все пак другите две. Не! Дай тук. Остави го да я запали, да. Добре, дръжи хоризонтално, не така. Така ще гори много дълго. А сега донеси до устата си, я духни там. Донеси, няма да те изведе. Няма. Духай. Добре, за колко ще мога, за колко път ще мога? Supposed to be clapping. Yeah.